Казват, че разбираш какво е свободата, едва когато я загубиш. Тук, зад дебелите стени на Пазарджишкия затвор, хиляди хора, лишени от свобода, осъзнават цената й. Пред или зад решетките, мизерията в затвора е еднаква. И за служителите, и за лишените от свобода. Как се живее тук, в Пазарджишкия затвор? Какви са проблемите и трудностите? Докъде стигат границите на нищетата? Гледайте в Репортер по Телекабел ТВ. Това е Пазарджишкия затвор, място, на което от 73 години насам хиляди лица биват физически задържани и лишени от свобода. Затварянето им в килии е правно наказание, наложено от държавата за извършено от тях престъпление. Затварянето на хора тук става в изпълнение на влязла в сила съдебна присъда и на обвиняеми в криминални престъпления, спрямо които е определена мярка за неотклонение задържане под стража. В такава среда трудно се живее. Да ви кажа честно, лишен от свобода, лишени сме от много работи, обаче това е. Трудно се живее, малки стаи. А много хора вътре в стаите, малки прозорци, където се вика дневна светлина до някъде влиза. И хората се чувстват малко или много се потискат по този начин. 10-15 човека в една стая използват една туалетна, никакви условия за хигиена и така нататък. Затворът в Пазарджик е построен през 1942 година. От тогава до днес никога не е ремонтиран и обновяван. Всичко е увехтяло, мизерно и крайно нехигиенично. Времето тук сякаш е спряло. Мазилката се е пропукала до грамата от зява, пода е смесица от бетон, дърво, пръст и балатум. Мирише на влага и мухъл, пълзят дървеници. Основни ремонти не са правени, а са необходими. Така че повечето от килиите в миналото са били на дървен пот. В течение на тези 70-80 години този пот е изгнил, прояден от дървеници или от честото миене от вода и от влага и така нататък, е подменен с циментова замазка. В добрите години на тази замазка е слагано и балатум. Но след като се е скъсал последните 10-15 години не сме закупували такива настилки, така че в някои ще видите смесица. Дървен пот с балатум, само дървен, другаде циментова замазка с балатум, другаде само циментова замазка. Материалната база на затвора в Пазарджик е стара и амортизирана. Разположена е на площ от 1280 квадратни метра, а оградената около нея площ е 6000 квадратни метра. Необходимо е извършването на строителни ремонти на покрива и фасадата на корпуса на затвора. В най-кратки срокове трябва да бъде извършена и подмяна на отоплителната и ВИК инсталации. Пари обаче няма. Директорът на затвора в Пазарджик Веселин Коцев сподели, че в бюджета тази година са отпуснати само 50 000 лева, с които ще бъде изготвен единствено проект на ВИК инсталацията, а средствата за самият ремонт, кога ще бъдат отпуснати, не се знае. Аз започвам 16-та година, по-точно започнах. Основни ремонти не съм така преживял да са правени на затвора Пазарджик, макар че всяка година към след септември до октомври месец правим необходимите така искания, и то не само ние, всички, до дирекцията, която ги обобщава и пък иска от Министерството необходимите средства. И всичко опира до средствата. Когато се отпуснат средствата, в оправдан ред започва да се преразпределят тези пари, къде, какво и според нуждите е необходимо да се правят основен ремонт. Единственото, което преди 9 или 10 години вече отново за основен ремонт, беше направен само на покрива на затвора, тъй като последния преди този основен ремонт беше направен в началото на 90-те години. Всички си спомнят и тук стачката на покрива, когато целият покрив беше долу на съседната улица. И от тогава продължение на може би 20 на години не беше правен.
така по-крупен ремонт беше направен също на парната инсталация. Беха заменени котлите от дизело гориво на газ, което така доста подобри отоплението на лишените от свобода и другите, нали, санитарни нужди. Преминахме место на един, на два пъти къпане. Готвенето става на газ, по-бързо става. Но самата парна инсталация вече и тя мина 6 или 7 години, т.е. изпитателния и гаранционния срок отминаха и започна да дава аварии. Така че с близките 2 или 3 години ще бъде необходимо отново да се ремонтира. През тази година са предвидени за нашия затвор да бъде направено не ремонт, а проектиране на изцяло нова подмяна на ВИК инсталацията и на водопровода и на отходната канализация, тъй като имаме абсолютно големи проблеми. Още от строителството, което е било завършено 44-та година, т.е. преди повече 80 години, ремонт по тази инсталация не е правен. Има само дострояване, до свързвания и вече така дебита и на едната и на другата инсталация са под всякаква критика. Основният корпус в сградата на затвора е на 3 етажа и има формата на кръст, така както са построени всички затвори в България. И както виждате, имаме 3 еднотипни коридора на всеки етаж, в който са разположени определени категории лишени от свобода. В един от коридорите е помещенията за обвиняемите и подсъдимите. Това са такива хора, които постъпват отвънка, без да имат влязла в сила присъда и престояват в това отделение, докато получат присъда или не им бъде променена мярката. Тук също така се намират и приемните помещения, в които се настаряват всички новопостъпили лишени от свобода и прекарват тук от порядъка на от 7 до 30 дни. През този период с тях служи за адаптация и с тях провеждат среща социални работници, минават медицинско обслужване и след този период вече се разпределят по отделенията в затвора. В зоната за повишена сигурност изтърпяват наказанието си осъдените на доживотен затвор. Тук се намират и наказателните килии, в които лишените от свобода пребивават определено време, ако са нарушили грубо реда в затвора. Общата площ на спалните помещения на трите етажа е 1850 квадратни метра, а 450 квадратни метра е площта на помощните помещения. 433-ма лишени от свобода рецидивисти в момента изтърпяват наказанието си в основния корпус. Тук се намират спалните помещения или иначе казано килиите. Обстановка, която не бих могла да опиша с думи. По другите затвори така ли, снимай тук, гледай за какво става въпрос. Кафе постоянно. Ела насам да. Ти пак ще идваш. Четири крачки. Гледай за какво става въпрос. Гледах какви обстоятелства сме тук. Старо, остъргано, грозно, зловещо. Гледка, неподходяща за всяка психика. Празно, сиво и мизерно. Огромни люспи мазилка падат от тавана и стените. Подът е изтъркан. Прозорците отзяват. Накичени плакати с усмихнати лица крият чернилките по стените. В килията всеки затворник има легло и шкаф за лични вещи, а непосредствено до тях се намира туалетната чиния. Влагата е наситила помещенията с мухъл и плесен. Зад и пред решетките въздуха в затвора не достига. Абсолютно всичко под всяка критика. Туалетни килии, спални помещения, всичко е под всяка критика. Трябва да се ремонтира. Трябва така да се ремонтира. Той не знам от колко години не е правен ремонт на този затвор. Последно време доста се тръби по медиите, какви лоши условия били поставени лишението от свобода да излишават присъдици. Ние в тези условия работим. Условията са както за едни и същи, както за тях, така и за нас. Последното, което е, така мога като факт да го кажа, е отказа на германския съд да върне лишени от свобода поради лошите условия в българските затвори. Това само по себе си говори какви са условията при нас.
Лицата, излежаващи своите присъди, са тук, за да изтърпят наказанието си. Но има и други хора, които също са длъжни да стоят в тези условия, за да работят и да надзирават затворниците. Средата за всички е една и съща, а заплатата не е индексирана спрямо работата, която извършват. Работата на служителите, на надзирателите тук в затвора не е лека, като си има на предвид, че се работи с престъпници, така наречени. Като се насложат и условията на труд, и други фактори, условията са доста тежки. За мен е, за тази работа заплащането е доста ниско. Един новоназначен служител взима по-малко от 500 лева заплата. Тя се дига с годините, но за да стане така, що годе нормална, трябва да направи поне 20 години стаж. Кога последно е актуализирана заплатата? По време на правителството на Орешарски 5% ни бяха дигнати заплатите и порциона ни беше увеличен с 20 лева. Това е близо 6-7 години единственото индексация на заплати в сектора. Общо 193-ма са всички служители, които работят в затвора в Пазарджик. Една трета от тях са ангажирани с социална и обслужваща дейност, доставките с хранителни продукти, горива, битовото обслужване и възпитаване на лишените от свобода. Преобладаващата част от служителите в Пазарджишкия затвор, 127, са надзорно-охранителен състав. Тяхната дейност е пряко свързана с лишените от свобода. Осигуряваме минималните изисквания, смея да кажа, при които живее всеки един български гражданин. Разбира се, има се много какво още да се желае, и то най-вече от битовите условия, при които са настанени лишените от свобода, тъй като казах, че при такива условия работят нашите пък служители. И то ежедневно между 8 и 24 часа, в зависимост от това кой на какво работно време. С какви проблеми се сблъскват служителите тук в затвора? Във всяко едно направление от дейност проблемите са различни. Но общия проблем, който така мога да кажа за цялата система, е с недостатъчното или по-точно не пълното финансиране на всички дейности, които са необходими да се извършат. А са финансирани са, нали, на общото, как да го кажа, финансово положение и на държавата, и на света в момента. Само минималните изисквания, които са, просто без тях не може. Изравнени ли са преференциите на служителите на затворите с тези на служителите в полицията? Ами нямам наблюдение, за съжаление, над условията, при които работят колегите от полицията, нито пък какви преференции получават. Значи това е само така между комуникация между служители на неформална основа, но не би трябвало по принцип да съществуват, тъй като закона за МВР е основно за тях, за служителите от Министерство на вътрешните работи, но има параграфи от нашия закон за изпълнение на наказанията, който препраща в основните функции, именно по назначаване, преминаване на службата, пенсиониране или освобождаване от службата, който се влияем от, не влияем, а се ръководим от закона за Министерство на вътрешните работи. Така че на практика не би трябвало да има, но за съжаление в, както се казва, в подробностите, нали, в съществуват разлики. Най-важното, което касае нашите служители, което така те се подразват, е, че нещата, които се регламентират от подзаконови нормативни актове, издадени от министър или от други техни служби, нали, които в общата част на закона само ги штрихова, при нас се движат с така значително закъснение. Значи, само като един пример е сумите, които колегите от полицията получават за храна, така наречените суми за храна. При тях са в рамките на 120 лева от може би 2 или 3 години. При нас бяха 60 лева и от една година се дигнаха на 80. Така че общите неща са еднакви, но това, което зависят от подзаконните нормативни актове, вече са различни. Работата на надзирателите в Пазарджишкия затвор е тежка, отговорна и опасна. Случва се често пъти служителите да получават заплахи от лицата зад решетките.
имаме случаи с нанасяне на сръбно-телесна повреда. На един колега, който вече не е колега, той напусна системата по собствено желание, случва се да има и заплахи. Нормално. Все пак са рисковете на професията. В основния корпус на Пазарджишкия затвор са разположени и помещенията за социални, спортни и развлекателни дейности. Библиотеката на затвора има 10 600 книги. Около стотина човека обаче четат, разказани библиотекарят Благой Озунов. Слабият интерес може би се дължи на липсата на нови издания. Книгите са пожълтели и пропити с влага. По-голям е интересът на лишените от свобода в спортната зала, която с помощта на средства от фирми е ремонтирана преди 2 години, сподели пред нас Леонтина Николова, старши инспектор социални дейности и възпитателна работа. Единствено, което не успяха да направим, това беше подовата настилка на залата, но съжаление не се намери такъв спонсор. Липсата на средства така ни затруднява доста в работата, но предвид и политиката в България и икономическото състояние в момента, не можем да си позволим дори да имаме желание да направим нещо по-добро. Така с началника, благодарение на началника, който винаги е заставал зад гърба ни, направихме опит, изписахме много писма до различни фирми, които произвеждат уреди за открито, да получим поне един уред, дарение, което да монтираме на карето, където правят пристойно открито до живот на осъдените, защото на практика те са най-необлагодетелствани в това отношение. Те не могат да ползват тази. Те не могат да участват в общи мероприятия, не могат да участват да спортуват тук в самата спортна зала. Имат отвънка каре, което вие по-късно вероятно ще видите. Но, за съжаление, не получихме отговор от нито една такава фирма да направи дарение поне на един уред, каквито има поставени в града на много места. Заприн Пепелов е старши инспектор-психолог. Работи от 15 години в Пазарджишкия затвор. Той отблизо се запознава с съдбите на хиляди затворници през годините. Работата не му тежи, но условията на труд са мизерни и материалната база има нужда от ремонт, споделя Пепелов. В затвора доста така материалната база има нужда от подмяна, има нужда от ремонт и затвора е много стар, през 43-та година е изграден, ако сте, както знаете, нали, това, което го виждате, си е така. И има нужда от ремонт, пренаселене на моменти, сега в момента не е, но имали сме периоди, в които е бил доста пренаселен, така битовите условия има какво да се желае. Разбира се, но това не зависи от нас. За жалост, икономическата обстановка в страната е такава, че не могат да се правят много ремонти. Явно. А вие като психолог, затворниците оплаквали ли са ви се от това, че са в лоша среда, че тук все пак трудно се пребивава? Еми да, имал съм такива случаи, в които затворници са се оплаквали, че не е добре, най-вече битовите условия в килиите. Социалната дейност и възпитателната работа, съгласно щатното разписание на затвора, се осъществява от 12 инспектори. Анета Байкова е една от тях. Тя е свикнала вече с факта, че щом навън вали, в канцеларията и капе вода от тавана. Да, имахме един доста сериозен проблем тук в канцеларията с природните стихии и дъждове, което наложи работа в подобна стая, липса на удобство. Всичко се превъзмогва. За религиозните нужди на лишените от свобода се грижи свещеник, представител на източно-православната религия. В затвора има параклис, медицински център, кабинети за психологическа диагностика и консултиране. Лишените от свобода са разпределени в 11 групи с средна численост 64 човека, за всяка от които отговаря отделен инспектор по СДВР. Какви са проблемите, които са пред вас? Най-вече текучеството на кадри. Имаме недостатъчно надзиратели. Случва се да един надзирател отговаря за 100 и повече човека затворници, което е недостатъчно. Все пак трябва да се съгласите, един човек да отговаря за 100, а и не сме завод. Това са хора, които всяка една ситуация, всеки един момент има различни ситуации с тях се случват. Зад решетките пушенето е разрешено, а пред тях е забранено.
т.е. всички лишени от свобода могат да пушат цигари в помещенията си, но за служителите това е забранено. Тревожен е факта, че надзирателите по време на дежурства са длъжни да дишат цигарения дим с часове. Защото не можем да им осигурим тези условия, както на служителите. На служителите съм забранил в администрацията да пушат и затова им давам две почивки, една сутрин и една след обяд, по 15 минути, излизат отвън да пушат. Но на лишените от свобода за сега не сме изключени от закона за пушенето, нали, там тютюнопушенето и така и другите неща, но някак си се подминава и никой не го коментира този въпрос. И служителите, и лишените от свобода трябва да получават съответното облекло за престоя си в затвора. Това също не е уредено подобаващо, за затворниците облекло няма, а за служителите то е некачествено. Униформите кога ви ги дават? Качествени ли са? Вие ли си ги купувате? Как точно става? Униформите не ги дава държавата, но като качество мога да твърда, че не са качествени, не са удобни за тези пари, които струват. Колко струват? Еми, в момента с това, което съм облечен, е 290 лева. За тази цена би трябвало да е малко по-добра униформата. Има някои, които след едно-два изпирания и от черни стават червени. Не знам защо. Което трябва да се съгласите, че е неудобно да ходиш така на работа. И трябва вие лично да си ги закупите. Еми, не, чакаме до следващия път и носим по-стари и така нататък, докато ни дадат новите. Негативната атмосфера, мизерната среда, ниското заплащане и липсата на част от полагащи се преференции са само част от исканията на служителите на затворите, които направиха няколко протеста. Едни от тях изразиха несъгласието си пред сградите на затворите в страната, а други служители и надзиратели от цяла България се събраха на организирано митинг-шествие пред Министерството на правосъдието. Протести, които май никой не чу и нищо не направи. Потърсихме мнението на главна дирекция изпълнение на наказанията. Относно протестните действия на служителите преди около 2 месеца, все още не са изпълнени исканията им. Предвижда ли се актуализация на заплатите на служителите? Този въпрос е от малко по-мащабен характер, бих казал. Да, действително има недоволство в служителите по отношение на възнагражденията. Те нееднократно го заявяват и в общественото пространство чрез медиите. И буквално преди 2 месеца отново, нали, имаше публикувани материали в тази насока, протестни действия в град София проведени. Работи си. И в тази насока според актуалните възможности и финансовата рамка, която е спусната за изпълнение. Добре, заплащането как е индексирано? Отговаря ли то на работата, която извършва? Това е труден въпрос, на който не може да се даде еднозначен отговор. По принцип, служителите са насочени и техните справедливи са във връзка с целият правоохранителен сектор в България, не само служителите в затворите. Погледнато в по-мащабен вариант, може да се каже, че заплащането е напълно адекватно, но това са реалните условия. За съжаление, ние изоставаме в известна степен по отношение на финансовите параметри, получавани от останалите служители в сектор сигурност, да кажем. А личното ми мнение, ако това питате, че труда на служителите в затворите не е по-лек или по-привилегирован от този на останалите направления в сектора. Напротив. Изравнени ли са преференциите на служителите на затворите с тези на служителите в полицията? Има известни разлики в възнагражденията, не в положителна насока, и това е очевидно и от заявените така искания по време на протестите. Да, ние се срещахме с служителите в Пазарджишкия затвор и конкретно те ме питат, ще се повиши ли сумата, полагаща им се за храна и за дрехи. Дрехите са некачествени, бързо избеляват, късат се, както и сумата за храната е малка.
По отношение на финансовите параметри са проведени конкретни разговори и постигнати конкретни договорки с Министерството на правосъдието, респективно с нас, и към момента те се отстояват. По последните данни при тези преговори не беше на лице финансов ресурс да се изравнат тези финансови ставки. Надзирателите в Пазарджик работят на смесен режим. Смените са по 12 и 24 часа. В тези условия на труд, всеки от тях работи от 8 сутринта до 8 вечерта. На следващия ден отново е на работа, но нощна смяна. Служителите в затвора нямат право по закон да работят на друго място. Заплатите в сектора са малки и това е причината, според директора Веселин Коцев, да има случаи, в които служители да бъдат залавени и уволнявани след улавянето им в корупционни схеми с затворници. Трудна задача е контролът при внасяне на вещи, защото пазарджишкия затвор не разполага с скенер за вещи и контрола е примитивен. Внасянето на вещи как се контролира в затвор? Трудно. Още повече, че ние тук се намираме на едно така доста оживен път, който е от Пазарджик на изхода за магистралата. И не мога да кажа най-чести, но един от вариантите минават с някакво превозно средство, спират, хвърлят през оградата и продължават. Даже тук отсреща е парка в тъмната част на денонощието, излезат извън дърветата или храстите с прашка или там по някакъв друг начин хвърлят предмета и изчезват. Докато се обадим на полиция, мога само така суперлативи за полицията, винаги са реагирали на наши сигнали, са пристигали за проверка. Имали сме случаи, когато сме залавяли такива хора и друг път, когато няма кого да търсим, те вече са спасили, нали, грубо казвам. Другият начин е на свижданията. Но там си единствено разчитаме на, как да кажа, на нюха и на професионализма на колегите, които проверяват вещите. Но това пък води до много така големи некомфортни ситуации с близките и самите лишени от свобода. Защото представете си една вещ, каквато е, например, най-често мобилен телефон или сим-карта, те се хващат и на металотърсачите, които имаме. Но нямаме такъв специален, каквито бихме имали желание, сме виждали, нали, по филмите или на летището, скенер за вещи. И единствената ни възможност е физическата проверка на всички неща. И представете си една торта донесена или някакъв сладкиш, в какво състояние в някои случаи влиза вътре до лишение от свобода, в почти нарязано или раздробено състояние. Говорим също и за местните продукти, защото това пък са най-чести. Сега, знаете, има много такива цехове, където могат да ви направят колбас фабрично и вътре с монтиран GSM или дрога или каквото и да бъде. Нали? Без да има никакви... Хващали ли сте такива? Да, разбира се, аз няма да го кажа, ако не сме хващали. Сега няма да спомена, или по-точно да спомена, защото то си е така почти две поредни свиждания на всеизвестния Лазар Колев. Майка му на едното свиждане му донесе в маратонката в езика хапчета. След което беше тук, нали, заловено от полицията, така взети снети обяснения, не знам на какъв етап е проверката. Хапчета. Хапчета, които са забранени и евентуално за използване като за надрусване. Само след не повече от 3 седмици на другото свиждане в кивито от същата жена носи 6 сим карти. Значи просто някои хора не се научват дори от собствените си грешки и продължават да се опитват да нарушават така. В тези случаи има ли наказания? Да, има наказания за лишение от свобода, тъй като в закона е предвидено и наказание за опит, за да се внесат забранени вещи, макар че деянието не го е извършило лишение от свобода, а техен близък. В нашия затвор имало случай, който колега, който влезе в разни корупционни схеми, беше осъден и излежа 2 години присъда. Така че и в тази насока се работи за предотвратяване на по-нататъчни такива действия от страна на не само униформен състав, но и на всички служители в затворите. Защото има и други случаи, не само униформен. И доктори са внасили разни неща на затворниците и така нататък. Добре, защо според вас го правят служителите на затвора, вашите колеги? Недостатъчно заплащане според мен.
Ако получаваме адекватно заплащане на работа, която извършваме, никой няма да за 50 лева, примерно, да си рискува работата. Аз не искам да го избягвам и другия начин за вкарване на неразрешени предмети. Това са наши служители. През годината над 10 или 15 човека сме уволнили, които сме заловили за внасяне на неразрешени предмети. И въпреки всичко, имах служители, които дали заради възнаграждение някакво, дали по някаква принуда или от страх, или от някакво криворазбрано колегианство или там комшийство, приятелство, продължават и внасят. Но към такива служители сме безкомпромисни. За всички тези уволнени, значи са били уволнявани, а последния случай от преди 2-3 години дори беше осъден и изтърпяваше наказание в затвора Пловдив. Ефективно стана затворник. И въпреки всичко тези неща продължават. Условията в затворите в цялата страна са лоши. Те са далеч под европейските стандарти. Пример за това е отказа на немски съдии да екстрадират в България трима нашенци заради мизерните условия в килиите им. Според заместник директорът на затворите в страната Свилен Цветанов, трябва да се променят и обновят условията, при които работят служителите на затвора не само в Пазарджик и цялата страна. А по проблема с недостатъчната численост на служителите? По проблема на недостатъчната численост той също стои от много години и е дългогодишен проблем, който касае системата ни. Там говорим и за недостиг, и за така по-солидна подготовка на този персонал, и са бъдещи тенденции, които ще трябва да се решават по един или друг начин. Има ли някакъв срок, през който биха се решили? Срок точен няма. За съжаление, и в момента се работи по един план, който касае оптимизиране на системата. Знаете, че почти във всички сектори и направления на страната има недостиг на финансови средства, необезпеченост на бюджетите, ние не сме изключение от общата тенденция. Мизерната обстановка, недостатъчното заплащане предизвикват все повече служители да напускат системата или по собствено желание, или по принуда. Затова и недостигът на кадри е основен проблем. За сега хората, които работят в затворите, остават май само с надеждите, защото, както става ясно, че средства за подобряване на условията на работа на надзирателите няма. Така въпросът до кога състоянието на местата за лишаване от свобода в България ще са на средновековно ниво, остава без отговор. Ние продължаваме темата, гледайте ни и следващия път.